Какво ще се случи, ако тялото бъде открито и проследено до мен? Ще има ли някакви следи по време на аутопсията, които да покажат, че това всъщност не е човек? Или може би това е човек, овладян от някаква тъмна сила, която изчезна, след като го убих, оставяйки само човешкото му тяло? Разтърсих глава. Каквото и да е, аз бях нападнат и бях напълно оправдан в действията си. Независимо дали убих чудовище в човешка форма или зла сила, способна да контролира и манипулира човешкото тяло, фактът, че трябваше да го убия, беше неоспорим. Няма начин да знам кого би убило, след като приключи с мен. Може би току-що спасих още много хора, освен себе си. Въпреки това, вината и страхът ме преследваха до сутринта. Почти беше толкова облегчение да видя Патрик да влиза в магазина, за да ме смени, колкото и предишния ден. Бях събрал всички гилзи и само една изпусната беше забита в голям пакет брашно до входа на магазина. Аз самият бях купил този пакет и вече го бях сложил в колата си. Карах към вкъщи, усещайки светлината на ранната сутрин и малкото чувство за постижение започна да расте в мен. Направих го. Справих се с страха си и го победих, спасявайки кой знае колко други животи в процеса. Както и предишния ден, се чувствах напълно изтощен, но вината и страхът започнаха да избледняват, оставяйки само чувството за постижение. Когато стигнах у дома, отидох да спя и заспах дълбоко. Изненадах се приятно, когато се събудих, че усещането за постижение все още беше с мен, въпреки че осъзнах, че съм спал цели 10 часа. Беше с мен, докато правех домашните си задачи, докато чистех апартамента и се подготвях за работа. Отново взех оръжието си, но не толкова за защита, а като трофей. Беше като мой приятел. Прекарах през него едно наистина страшно и тъмно преживяване и сега бях щастлив да го нося със себе си. Този път влязох в магазина с увереност. Говорих и се смях с Шариса, пълнех рафтовете и минавах през пода, и започнах да се чувствам като стария си аз. Не, по-добър от стария си аз. Почти се чувствах на върха на света. Може би така се чувстваш, когато преминеш през нещо като ситуация на живот и смърт. Но това нямаше да трае. По-късно вечерта, след като Шариса си тръгна и аз останах сам, в магазина влезе мъж с 2 малки дъщери. Момичетата, които изглеждаха на около 6-7 години, разглеждаха етажа с бомбони, а бащата отиде до хладилника с алкохолни напитки. Усмихнах се на момичетата, които тихо си шепнеха за любимите си бомбони. Бяха толкова тихи, почти изглеждаха малко уплашени. Погледнах бащата. Той спря да гледа бирата и обърна глава към мен. Гледах как бавно се усмихва. Устата му се разтегляше, а очите му се разшириха, така че белите му очи почти го покриха, а зениците му станаха толкова малки като точки. Не можех да повярвам, че това кошмарно нещо се случва отново. Стомахът ми се стегна, а страхът, за който мислех, че съм го преодолял, се върна. И тогава, без да каже и дума, той върна лицето си в нормалното си, безизразно състояние и отново се обърна към бирата. Бях смаян. Погледнах към 2 момичета, които се оглеждаха към него, после поглеждаха една друга. Сякаш се криеха от него. Оръжието вече не беше просто трофей, а спасителна линия, за която щях да се хвана. Докато стигах до контра, зад списанията, го чух да приближава. Изправих се и го видях да поставя пакет с бира на плота, с глава надолу, докато търсеше портфейла си. Момичетата дойдоха до него, всяко постави пакет бомбони до бирата му, сърцето ми биеше бързо. Погледна ме отново с странно изражение, но не нечовешко. Подаде ми кредитната си карта. Едната ми ръка намери оръжието и го стиснах здраво. Стоя прав. Оръжието беше скрито, но насочено към него. С другата ръка внимателно взех картата. Не помръдваше, само гледаше и подаваше картата. Вкарах картата в четеца и запомних името му. Пуснах картата през стария четец и му подадох разписката. Правех го толкова често, че можех да го правя с една ръка, което беше абсолютно необходимо,
защото не можех да пусна оръжието. Момичетата взеха бомбоните, а той взе картата си и вдигна пакета с бира. Погледна ме още веднъж, лицето му се разтегли в още по-грозна усмивка, а вътре в устата му всичко беше покрито с зъби. Пръстът ми се сви върху спусъка, трепереше. Точно преди да натисна, лицето му се върна към нормалното и той се обърна и тръгна към вратата с момичетата пред него. Мисълта да стрелям ми премина през главата, но знаех, че може да нараня момичетата. И преди да реша какво да правя, те излязоха. Отидох до прозореца и ги наблюдавах как се качват в стара джипка. Когато светлините се включиха, видях регистрационния номер. Може да се върне, може и да не се върне. Но в този момент не се притеснявах за себе си. Притеснявах се за двете малки момичета с него. Те очевидно бяха под опеката на чудовище в човешка кожа. Помня оплашените им очи. Знаех, че няма как да се каже какво е направил с тях или какви планове има за бъдещето, но знаех какво аз планирам да направя. За обикновения човек регистрационен номер не би му помогнал да намери собственика на превозното средство. Но като студент по криминална справедливост, знаех, че полицията често използва Алпар система, за да открие собственика на колата и адреса му. Аз имах името му и регистрационния номер, а също и знаех няколко тъмни сайтове, които използват пиратски ILPR програми, които правят същото. Прекарах следващите няколко часа на компютъра зад плота, за да го проследя. Или поне тялото, което беше било неговото. Накрая намерих адреса му само на 15 минути разстояние. И така, в 3 часа през нощта, без никой в магазина, заключих вратата и въведох новооткрития адрес в ГПС-а си. За да не ви отекчавам, съществото, което се е преструвало на човек, повече няма да вреди на тези малки момичета. Лекото притеснение, че може би съм убил невинен човек, изчезна, когато единствената куршума, която проби неговия прозорец и череп, освободи водопад от дебела, тежка черна димка. Имаше толкова много дим, че запълни цялата стая и започна да изтича през малката дупка в прозореца. Бях обратно в магазина много преди 4 сутринта, ръцете ми трепереха, но чувството на триумф се върна. Злото, което се преструва на човешко, все още е там, знам. Почти всяка вечер го виждам, в очите на различни хора, които влизат в магазина. В тъмната аура, в слабите струйки дим, които излизат от ноздрите на някои, в леко твърде широките усмивки на други, които бързо ги скриват, когато ме усетят да ги гледам. Очите ми се отвориха за мрачната истина на света, отвориха се за това да виждам безмълвното нахлуване на злото, нормалните, обикновени хора. Не съм сигурен на кого да вярвам вече. Дори някои от редовните клиенти, които не показваха никакви признаци на зло преди, сега издават ясни сигнали. Не знам дали преди са били чисти и са се заразили, или ако винаги са били нечовешки същества и просто съм започнал да забелязвам. Затова направих всичко, което можех, за да държа сетивата си остри. Престанах да ям боклуци, които само ме забавят, спрях да гледам телевизия, която задушава сетивата ми. Спрях и да приемам танар. Лекарства, които трябваше да ми лекуват болест, която нямам. Ако сетивата ти са се изострили, ако си по-бдителен и нащрек от всякога, защото си спрял да пиеш една хапче, тогава можеш да си сигурен, че това хапче е създадено от едно от тях. Аз нямам параноидна шизофрения, никога не съм я имал. Това, което имам, това, което винаги съм имал, е дарба. И преди 10 години един лекар, чието вътрешности бяха пълни с черен дим, ми предписа лекарство, за да ме направи послушен, притъпкан и подчинен. Но вече не. Реших да напиша всичко това и да го пусна по 2 причини. Първо, ако си човек, искам да знаеш, че има някой тук, който се бори за теб, който се бори за цялото човечество. Искам да знаеш истината за света и срещу какво трябва да се борим всички. Искам да знаеш какво да гледаш и да откриеш. Другата причина е за вас, същества, демони, които носите човешка кожа. Ако четете това,
Искам да знаете, че съм тук. Мога да ви видя. Искам да се страхувате. Умишлено оставих подробностите за местоположението ми и магазина, в който работя, неясни, за да не можете да ме намерите. Но аз мога да бъда навсякъде. Мога да съм в твоя роден град. Мога да съм този касиер зад плота, който току-що взе твоята кредитна карта. Искам да знаеш, че ако влезеш в моя магазин, ще те видя такъв, какъвто си наистина. И щом имам информацията ти, няма да има бягство. Запомних го и веднага го написах зад плота.